Животът минаваше покрай мен, а мечтите ми оставаха там някъде в чекмеджето. Имаше дни, в които се чувствах изгубена. Всеки месец си обещавах, този път ще заделя нещо за себе си. Но идваха сметки, разходи и пак оставах с празни ръце. Тогава реших, поемам отговорност. Тогава направих план. Една вноска за една година. В началото беше трудно, но след това дойде свободата и лекотата. Сбъднах мечтата си, която чаках толкова дълго време. 27-дневно пътешествие, круиз в Южна Америка с кораба на мечтите. Невероятно удоволствие, настроение, мечта, очаквана с години. Днес знам, спестяването не е решение. То е път към свобода и спомени, които остават завинаги. И ако и ти искаш да усетиш това спокойствие, пиши ми. Една малка крачка може да те доведе към твоя мечтан и желан живот.